Православният свят отбелязва един от най-големите църковни празници – Благовещение. Това е денят, в който архангел Гавриил възвестява на Дева Мария благата вест, че ще роди Спасителя на човечеството – Сина Божий Исус Христос. В този ден ние честваме това огромно събитие, което е събитие въобще важно за цялото човечество – Боговъплъщението. Той приема да влезе в тялото на жена, да се роди като един от нас. Виждате, всичко това става в един много малък град, някъде неизвестен град тогава. Даже питали, може ли от Назарет да се роди нещо добро? Може. На църковните богослужения в шуменските храмове вярващи се поклониха пред иконата на Богородица и се помолиха за здраве. На Благовещение почитаме силата на жената, дала живот и отдадена на грижата за своите деца, припомни и подякон Сава Сивриев. Чрез нашата майка Богородица, жената е била издигната и поставена на такъв висок пиедестал, че тя е застъпница и покровителка на целия човешки род. На Благовещение по време на Великия пост църквата разрешава да се яде риба. Празникът се нарича от народа Благовец и се свързва с пролетното равноденствие. Според поверието, в този ден долитат куковицата и лястовицата и носят радостната вест, че зимата си е отишла. Вярва се, че ако вали дъжд, годината ще бъде плодородна. Става се рано, за да има богатство и за първи път слагаме на трапезата куприва, лапът и киселец. Днес имен ден празнуват всички с имена Блага, Благо, Благовест, Благовеста, Благой, Евангелина. Пожелаваме им да бъдат здрави и обичани.